Индрише – изключително полезно растение, което трябва да присъства във всеки дом. Саксия от него може да стои на прозореца ви, защото има силно антисептично и дезинфекциращо действие и няма да допуска патогени в дома ви. Може да го държите и в спалнята, защото пък етеричните масла от него подобряват съня. Той има много силно антисептично и дезинфекциращо въздействие, противоалергично въздействие, има също стимулира сърдечно-съдовата система. Може би сте чували, че хората с високо кръвно налягане сдъвкват по едно-две листа от индрише, за да намалят кръвното налягане, но тук има и уловка. Индришето намалява и кръвната захар, т.е. не би трябвало да се експериментира, ако не знаете какво е цялостното ви състояние. В интернет може да намерите една рецепта за понижаване на кръвната захар с мед, с доста мед, което е така невъзможно и на всичко отгоре приписват на великия Петър Димков, но все пак трябва да се отнасяме по-сериозно с информацията, която идва от интернет. Иначе етеричното масло на индришето е много полезно, ароматът му е прохладен и мек, спомага за бързото заспиване. Понякога го добавят в вана за къпане, тъй като етеричното масло е летливо, не ви съветвам да събирате листа и да ги сушите, защото тогава няма да има особен ефект. По-скоро използвайте пресни листа или пък си купете етерично масло, което да капвате където решите. Иначе то се използва много сериозно в парфюмерийната и козметичната промишленост, добавят го и в спиртни напитки, дори и по селата съм чувал, че добавят така в прясно състояние в приварението на ракията, за да избягнат лошия аромат от някои технологични проблеми. Така или иначе, индришето се гледа лесно, макар че изисква доста поливане през летните сезони, за да расте добре и може да имате винаги една така жива билкова аптека в дома си.